Здравейте, YouTube! Аз съм Бота Ботов и това е Sirius Sam 2. Реших да си направя сървър и да играя. Да мина тук някоя мисия. Играта, между другото, е много хубава. Сървърът ми в момента е за 10 човека и ако някой се присъедини, ще е добре. Но за сега ще продължа сам. Надявам се някой да се присъедини. Как си говоря, гледам някой влезе. Ох, тези селендури ме дразнат, ама жалко, че не мога да ги убия. Найс, много мраза да стане такава музиката. Съжалявам, ако лагва. Винаги в този съндък, който го щупих, има точки. Ево в този дет сега не искам да го чупа, има патрони. С буквата Ф се взимат тези работи. Изобщо, ако искате нещо да дигнете, го взимате с буквата Ф в играта. Охо, его моя приятел, който стана динозавърско суфле. Ей, не съм го пуснал с Infinity Armor. Не, ей. Добре, връщам се след малко, след като си го пусна с Infinity Armor. Така, върнах се. През това време някакъв тук се опитва да джойне, но излезе. Вече съм на Infinity Armor. И както помните, бях стигнал до тук, преди да излеза. Да си играйкам с едно кълбенце тук. Което е боде. И е остро. И е с шипове. И май ме обича. И знае да скача. И много му здраве. Ей! С една граната и трима. Да видим тук какво ще става. О, сейфно. О, знам тук какво ще стане. Уляля!
това е разкошно. А това, което пуска, не е разкошно. И ми отида бронята. И да, не е разкошно това, което пусна. То ме мрази. Добре, разбрах, мразите ме, добре. Не, моля ви се, пощадете ме, бъдете мили, милички. Айде да спим кошукош, аз па няма да съм. You're the best! Зави ми се свято тази брада. Здравей, приятели мои. Лека нощ. Прати ми картичка там, където отиваш. Някакъв доджойнал.